пита бабата и самото семейство подходиха крайно агресивно и бяхме притиснати за компенсации. Ние ще ви предоставим запис, който беше направен, тъй като в аптеката има видеонаблюдение. Ще се направите изводи дали са искани компенсации и дали са предлагани и дали са дадени въобще. Гледаме така наречения запис от видеонаблюдението в аптеката. Да чуем колко пъти заместник-управителят ще попита бабата на детето какво е нейното предложение за изход от тази ситуация. Искам да се видя с вас и да решим какво правим. И така, за първи път чуваме заместник-управителя на аптеките да пита бабата на детето какво правим. Кажете ми какво е вашето предложение за излизане от тази ситуация, която... Втори път бабата е подканена да предложи изход от ситуацията, но очевидно тя все още не разбира на къде бил управителя. Това искам просто да видя какво е вашето предложение и оттам нататък как да процедираме. Какво е вашето предложение трети път? За това искам просто да видим как може да се реагира в тази ситуация. Четвърти път. Ако можете вие да ме ориентирате за някакъв изход от тази ситуация. Пети път. Просто за това искам да разбера какво решение можем да намерим. Шести път. Добре, имате ли някаква идея? Седми път. Неуморен е този управител. Ако се договорим да не впущам нищо аз и някаква компенсация, нещо определите за тея. Хоп! Капанът штракна. Затова, ако може да насочите за нещо. Осми път. В такъв смисъл. Ами, какво има нужда детето? Добре, кажете ми, какво ви устройва? Вие какво предлагате, за да ни пусна на жалбата и ще се договорим и това е тогава. Кажете ми, ще ме облегчите крайно много, ако ми кажете точно нещо какво ви трябва, разбирате ли? Добре, кажете ми конкретна сума. Мога да ви кажа конкретно. Не, ако ние ви обещатим финансово, можете ли да ни гарантирате, че няма да пуснете жалба? Абсолютно. Поред вас клопка ли беше това? Да, това си беше клопка. Господинът, който направи скритата камера с мен, той ме въртеше на шиш, нали, за да може да получи някакъв отговор. Аз никъде от тях не съм поискала абсолютно нищо. Изнудване имаше от тяхна страна, защото от петък вечерта, когато стана грешката, те започнаха да атакуват семейството ми. Идваха с различни оферти, ми се обаждаха по телефона като компенсации. Защо той като каза ми, ние няма да ви компенсираме, ви казахте, аз път тогава ще подам жалба. Ще подам жалба, защото той ми заплаши. А там няма ли го това, че той ми заплаши, че ще ме съди мен? Това не го открихме никъде в предоставения ни видеозапис. Той, който направи толкова били, нали, щял да съди мен за уронване на престижа и авторитета на фирмата. Че какъв престиж, той ще ми умори детето, аз ще му престижа му да мълча и да ме тъпчат. Не, няма да стане.